Мои стихове. Защо българинът сам избра да бъде роб? Погълнати от сиво ежедневие, пригърбени от грижи и тегло, не виждаме, не чувстваме и не разбираме доброто, как обръщаме в зло. Не искам да изглеждам песимист. Не искам в розово да се мечтая. Аз съм реалист. Романтиката оставете и в бъдещето погледнете. Отговорете. Защо един живот ни даде Бог? Защо българинът сам избра да бъде роб? Защо избра хомот?